Слагай в пероните. Ей, мамо! Ето това го сложи. Ето пижамките сложи в пероните. Айде, мамо. Давай. Слагай ги в пероните. Марги, айде бе, мамо. Нали трябва да ги обтерим? Ема няма да ги вадим до сега, нали там ги слагахме? Така, браво, мамо. Айде служи и половертчето. Айде и половертчето да служи. Браво, мамо. Браво на мама, помощницата. Какво има там? Брошчица? Каква интересна ушица. Така, слагай блузка. Браво, Марги. Марги, ами една пижамка има на пода, бе, мама. Браво на мама, детето. Браво, Писанки, точно така. Марги, кажи здрасти на хората. Сложна работа е това пране. Айде сега толкова сме правили, Стига ли, мама? Ще си сложим и чорапчета. Добре.